Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе мама, ще кажем да се мака Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми за какво гласуваш днес, какво искаш да се промени? Много добре знаете. Няма да... Кажи, не. Ама, какво да ти кажем? Не съм забутан, Сокол 31 живее. Таш царете, краката ми виж ко остава, защото лавката ми, гараша ми, заведения пана, от собственик писто всички знаят. И имаше крави продаде, остиш. Кажи ми за каква промяна искаш да се гласува? 7. Бе, не 7, това е предизборна агитация. Призвай ми, кажи, беше жена. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисто лице, секрет се пече за избрая за номер. Чакайте, 12 милиард пари яла виж нашата Сокола. А дозад боклък твърдят. А пред генеко става, копай нега, взима първи проститутката, апартамент това на никой не гледи. Човек ето Козмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклък. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов трябва. Не да буде Асанов, Асана жената моя Лели. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче и една момиче. Кой ги храни? Кой ги храни? Женен, малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия... Моята 30... Чакай, на кой Тодор Живков името? Малка на Герги, това точкото. Тодор Живков името, най-малка име си, не всички знае. Ти комунистка ли си? Ето, не е малък, 30-71 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Какво, дали името взема, не е взема верата, всички български. Мена не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Панна третия тъж пенсионист.